Ето това е пробития камък отгоре. И когато си отгоре, ето виждате има и хора, може да се видят само двете дупки, а и тая третата отдолу под парапетчето. Тя не може да се види. И всъщност даже не можахме да видим как се стига до нея, защото беше много отвесно и много гористо. Както виждате между дърветата. Сега на връщане ще пробваме да минем оттам, да видим и третата дупка. Ето тук скалите отдолу. Скалите отдолу и те са чудесни. Има и ниши. Ето ги, там са. Ето ги. Ето и тази, още една до тях. Ето я. Тъй, че има много за преоткриване. И отстрани, ето там също има още една дупка, която ще идем нея да видим. А ето камък е отделен от скалата и стои като една кръгла гъбка, само че видно отдолу. А ето виждате ли селцето на среща? Облаците, слънчицето, пълно е със салвия и костенурки. Ето. Ой, красота. След дъжд.